Здравейте, вие сте с The Host YouTube. Как сте днес? Как сте днес? Добре ли сте днес? Какво правите? Така, всички може би, които в момента гледат това видео, са гледали няколките шортове. Няколко шортове, един вече го изтрех. Бях пуснал. Един беше, защото не бях написал, който вече го изтрех. Където не бях написал това. The Horse правилно бях го написал The Horse. Сега се в Minecraft го направих, ето може да видите. Ето долу погледнете, вече пише правилно. Вече така се правим така правилно в нали, моля ви, не ме хейтете за това. В Fortnite също и там някакси ще се оправя. Ще видим. Все някакси ще стане работата. И благодаря за 100 и няколко. Чакайте, сега ще погледнем. Само да влезнем в това. И сега да видим на шортовете. Много ви благодаря за този шорт, че постигнахме 136 показвания и че качихме 5 последователи. Много ви благодаря за това. Сърдечно много ви благодаря. Я да видим вече с колко абоната сме качили. 5 абоната. Абе, много е добре. Като за няколко дена почнеш да качиш 5 абоната. Я знам, че е малко, някой хора ще кажат. Много е малко, че е стило. Ами аз много време се опитвам да качвам видеа и никога не ми се получава. И този канал в момента ми помага, за да го направя това. Да, знам, че ние от половината хора са познати, хора са абонирани на мен, но не са чак всичките те. Но пак много ви благодаря за цялото това абониране. Не беше нужно това цялото, но нали, много ви благодаря, че го направихте. Всички тези, които в момента гледат това видео, които са го направили. Много благодаря, сърдечно. И нали, както вече оправих всичко, така сме. В Fortnite ще дам линк долу в описанието, как се казвам, ако който и знае. В Minecraft имате и мой имейл. Пишете, мен аз поглеждам от време на време имейлите. Сега нали си го махам, си го правих правилно това, например. Тя ще си гледам имейлите, никой не ми писа. Вече дайте, пишете на макс. Скоро ще има видео с Александър Прото, очаквайте. И дано да стигнем 100 последователя. Когато стигнем 100 последователя, ще правим специална торта и на шортче на лайв ще снимаме и ще празнуваме. Да. Обаче най-гадното е, че няма никакво дърво. Не, имам дърво, но няма в миналия епизод, ако сте го гледали, той е мале първото ми видео. Ако сте го гледали, имаше едно голямо зомби. Буквално този сървър почти никога не играя и затова съм първо запознат. Сега се запознавам с него и не знам защо ми е на първо място. Почти на първо като в сървърите. И само да ви кажа, че с нашия приятел Александър Прото ще играеме на Minecraft на един наш сървър, може би. На Fortnite много няма да качвам. На Fortnite ще качваме някъде. Или след това. Или
малко куче. Не, лепото бих едно куче. Извинявам се. Много обичам куче. Нормално слънце има. Аз съм нещо тъпиде. Мога да е малко тъп. Чак така. Добре. И каквото щях да я казвам... Я забравих. Майко. Сега не ми трябва ябълката. Оня ден отворих играта и на мен сега всичко ми зареди на много, трябваше пак да се регистрирала в играта. Нали, в тази цялата. И ми дойде такова. Трябва да ви го обясня. Защо всичко забравям за Бога? Много тъп ютубър съм. Всичко забравям. Я пак. И се опитам много да не приказвам нещо извън темата, защото се обърквам. Чай го махна този текст, както много да разбира. Пълен potato shader. Да, и така ще го правим после. What? Защо са толкова сгадни тези неща, дето няма да е човек? Що се случва? Сега става майка. Но пускам ги оф. После ще ви включа. Да, така е най-добре. То ме върви на 400-500 FPS. Ай, да вземем аксолата, само ми трябва малко прилага. Защото съм богат. Може ще си го взема, нали, пътя. Ще си взема пътя, а малко съм странен. Не с какво говоря. Утре е ден на будителите и Хелоуин. Вече направих реклама и за... Това е голяма битка. Хелоуин или будителите. Аз съм и за двата празници. Да, знам, че един не е български. Защо? Не е лош. Мале тук как ще изтърсим. Някакво. Взема едни дървчета за изпът. Чупе толкова хубаво. Много път съм го. Нали, аз не правя това всичкото за първи път. И преди съм играл на Майнкрафт, но не стримам в моя канал, защото в принцип повечето вече става. Моля. Затова трябва да ударите един лайк. Опа. Затова трябва вече да ударите един лайк. Добре, ударете един лайк и ще го убия. Какво ме става? Мамо! Помогни ми. Махни се, махни се, махни се, махни се. Маме, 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 маме. Бягай, маме, маме, спаси ме, маме. Бягай. Мамо, спаси ме. То защо има тиква на главата, бе? Видяхте ли го? Имаше тиква на главата. Бягайте, бягайте. Бягайте, бягайте. Майко, ще му... Добре, ще опитам да го повикам. Това, чакай. Ай, ще куцам. Ми няма го. Не иска да дойде явно. Добре, някой ден. Ето. Искате ли някой ден да играем и на GTA? Понякога ще виждате, ама защо имате тикви, бе, брат? Хелоуински сезон ли има? Какво? То се спълна.
убие. Ще речкот на тотално. Не, целта ни е днес да открием малко айрон. Ще взема един точ. Чакайте малко, ще пусна текстчър пака. Не виждам. Може и на BMG да правя видеа. Съзнаем. Това пък не работи. Чай да сложа капата, хора, че капата ме спасява да не избра капа. Тая капа никога няма да забравя тая капа от 5 точка. А защо това фенер не работи за Бога? Капата ми е един от любимите капи. Давай я за капата. Не знам защо не свети. Бе, аз мисля да се катерам вече нагоре, защото ме пита. Няма да влиза. Аз май съм загубен тотално. Много мразя, като съм в някоя пещера и се завиди. Вие мразите? Аз мразя. Какво се случва, бе? Бе, аз да не съм дошъл тук за да умирам. Или пък може да. Капа, моля ти се, успокой се. Ужасна тръбичка. Добре. Си ми нищо хубаво. Някак да се измъкна. Това се измъкна да се свърша това. Бе. Или когато умре май. Майко колко съм тъп. Вижте колко съм тъп. Вижте още. Какво ми се случва с мишката и тя се е развалила нещо? Маме, защо? Добре, айде, чао хора и до някой друг ден. Аз сега ще правя видео на Roblox и така нататък. Чао! Чао! И, ай сега, стига сме се гаврили. Чао!